Какво представляват разходите за управление и поддържане на етажната собственост и как се разпределят таксите на входа? Накратко, това са разходите за ток на стълбище и общи части, ток на асансьор, абонамент на асансьор, почистване и така нататък, както и организационни разходи, свързани с управлението на етажната собственост, в това число и професионален домоуправител, ако в сградата има такъв. Закона за управление на етажна собственост дава възможност Общо събрание на етажна собственост да избере един от 3 варианта за разпределение на суми за управление и поддържане. Първия вариант е според броя на обитателите, хора и кучета, като хората, децата под 6 години са освободени от разпределението. Тоест те не са включени, когато се разпределя на брой обитатели. Но кучетата задължително. Едно куче е като един човек. Така, втория начин на разпределение е съобразно процента идеални части от общите части на сградата. И третия вариант е поравно на самостоятелен обект. На общо събрание се взема решение по какъв от тези 3 варианта да бъдат разпределени сумите за управление и поддържане. Решението се взема с мнозинство не по-малко от 51%, което от 51% от общите части на етажната собственост, а не 51% от присъственото мнозинство. На общо събрание, ако дойдат, да речем, 30% от собствениците, да, общо събрание може да се проведе с 30%, но 51% от тези 30% не могат да вземат това решение. Необходимо е 51% от всички собственици, за да може това решение да бъде взето законосъобразно. Най-често задаваните въпроси, свързани с разпределението на сумите, са децата, кучетата, необитаемите обекти, гаражи, магазини и подземни и надземни паркоместа. За тях ще направя допълнителни видеа напред в бъдещето. Чао!